Но споменавате Теодора Духовникова и думата смирение. За мен, колеги и приятели, сме да ви нарека, най-приятното и жизнеутвърждаващо проявление на смирението, това е чувството за хумор. Защото когато живота ти поднесе буря и ти в окото на тази буря успееш да се надсмееш над ситуацията, ти вече наполовина си я победил. И най-добрият пример в световен план, може би като известна личност, когато може да посочим, е Джереми Ренър. Един човек, само се замислете, аз като мъж си признавам, че вдигнали над 37 нещо температура, почвам да мрънкам, светът ми е крив. Аз вече съм най-големият мъченик на света. Човека го сгази буквално 6 тонен снегорин, 35 кости от тялото му бяха счупени, но той вече гостува в вечерните шоа в Америка. Браво, Господ, здраве да му давам. Абсолютно. Браво. Беше онзи ден при Джими Кимъл и със страхотно чувство за хумор подходиха и двамата. Нямаше тегоба, нямаше драма. Той влезе с бастун и станцува един танц, за да покаже, че е добре. И Джими Кимъл каза, вече ме е ясно кой е най-силният от мъстител и Авенджер. Не е Тор, не е Железният човек. Това е Джереми Ренър, който пък каза, след като се събуди в болницата, първата му мисъл е била, поне сега една година ще почина, графика ми 100% е свободен. Разбираше, имаше и сериозни послания в интервюто. Той сподели, че в един момент в болницата, когато е изпитал съмнение дали все пак ще оцелее, взел телефона си и е започнал да пише съобщения за своите близки, но като цяло тона беше много позитивен. Аз претендирам, че го нося това качество дори в най-големите битки, които съм минавал, развод, загуби в този живот. Винаги съм умел да се подиграя на ситуацията. Като бях малък, си паднах с детското колело, с BMX-а, бях в кома няколко минути. Представете с майка ми, баща ми. Да, това не съм ви го споделял, видях по физиономията ти. Но в момента, в който се събудих, една от първите мисли беше, защото тогава бях първи клас, няма да рисувам поне байрячета, защото така не ми се получаваха на тетрадката. Ти си прав, Жоре. Чувството за хумор много помага, но както и осъзнаването, че ако почне да се самосъжаляваш, това едва ли ще ти помогне. И е добре да намериш някакъв изход от цялата тази ситуация. Да, с чувство за хумор добре, но и с така кураж и вяра да тръгнеш някаква посока. Ти си много прав, защото самосъжалението не може да предизвика нищо друго, освен още повече съжаление. Така, ау, горкия, как страда! Има различни начини сам да се спасиш, или въпреки, че по-добре някой да има до теб, който да те бутне, да ти даде едно рамо, да те спаси. Той ще даде това рамо, ако види, че има качество, което да го продължат това рамо. Комуникацията с хора, които са без чувство за хумор, понякога е много трудна. Много трудна. Директно думата тегава бих могъл да използвам, но ти като захвана, Жоре, да говориш за такива супергерои, сега няма как аз да не продължа тази тема, да ви разкажа за още един супергерой, носител на Оскар. За Расъл Кроу ще ви разказвам. Знаете, добре, този прекрасен актьор, който има Оскар за Гладиатор. Гладиатор обаче ще има и продължение. Да. Като всички успешни филми, дано да е от хубавите продължения. Ридли Скот, режисьора, ще направи продължение на филма Гладиатор. Сега самия Ръсъл Кроу казва, че съжалявам, малко ревнувам за това, което ще стане, защото това беше филм преди 20 години. Тогава бях млад. Този филм преобърна живота ми, спечели Оскар. Между другото, аз видях едно интервю, в което той каза, като гледам играта си в Гладиатор, не съм за Оскар. Да, не съм за Оскар. Вярно, малко вика са ми го дали незаслужено. Но той има 5 Оскара този филм, но 12 номинации, има и 5 Оскара печели. Страхотен е, знаете го. Всички сме го гледали не един път този филм. Да. Музиката е... Да. Пол Мескал ще участва в новия Гладиатор. Да. Ще е някакъв вид продължение на историята, която е била преди това. Самия Кроу обаче каза, че е абсолютно вярва на Ридли Скот и е сигурен, че той ще направи нещо наистина поне толкова добро, колкото първия път. Между другото, в Холивуд се води една дискусия защо Ръсел Кроу, когато наричаха може би най-успешният талантлив актьор през 2001, когато взе Оскара, кариерата му тръгна в доста нисходяща линия от там нататък. Може би се сещате за Ной беше снимал и за Робин Худ, но напоследък снима много слаби роли. Последният му филм Екзорцистът на папата е сринат от критиците и се твърди, че той има много чепат характер и трудно работи така с... Той има малко такъв вид. Трудно работи с екипите си. Отделно това малко бил депресиран, че 2002 е загубил Оскара. Знаете, че той тогава направи фантастична роля в Красив ум. Може би малко ми се досвидя за втора поредна година да му го дадат, но е факт, че последните години няма тежка, хубава роля. Онзи ден даваха някакво повторение на Тор. Той беше един доста сега напълнял, играеше някакъв бог, ама той е такъв бог, дето повече яде, отколкото да
раздава грамотевици. А той беше Зевс, много пълен Зевс. Аз Зевс не си го представя. Е, Зевс, какво искаш? За разлика от Хоакин Феникс, който пък кариерата му тръгна нагоре след... Факт. Аз си го харесвам, може да има и някои по-слаби филми, но за мен той е един от най-любимите. Да, че пад характер, да, карал се с хората, замервал ги с телефони, не ме интересува. Обичаш, че пати характери, Криси, аз съм го забелязвала. Що ме талантлив, некъде е, че пад, не ме интересува. Само да кажем, че видяхме благодарение на Стаси и новата снимачна площадка на Гладиатор. Точно така. Да, така че в Марокко, да. Така, и след като говорим за холивудски знаменитости, аз сега искам да ви разкажа за едно 30-годишно приятелство между мъж и жена, което не е на сексуална основа. И вдъхва така много вяра в приятелството. Става дума за актрисата, да, Сара Полсън и за Педро Паскал. Да, така, значи, те се познават от 30 години, запознават се някъде в края на 90-те на миналия век. Тогава той пристига в Нью-Йорк, за да постъпи в училище за драматично изкуство. Тогава се налага, това е най-тежкият период в живота му, защото трябва да ходи на кастинги, трябва да направи впечатление, да привлече вниманието на режисьорите, да се пребори, да влезе в А-отбора на киното и буквално няма как да свързва двата края. И тя е тази, стават приятели, много той и е симпатичен и тя му дава почти всичките там пари, каквото тя печели, бе въобще дава му едно финансово рамо, без което той едва ли щеше да стане това, което е. И това приятелство, сега да ви кажа защо не е на сексуална основа, тя харесва жени, така че няма никакви, така ние не можем да допуснем, че има друго. Пък и той е Педро, все пак. Не, Юли, всичко е наред. Аз много вярвам в тези приятелства и да ви кажа какво му предстои на него. И тук, както Расел Кроу завижда за новия Гладиатор, аз завиждам на Стаси, защото вероятно Стаси ще бъде в Кани, вероятно ще види Педро Паскал. Аз няма да го видя. И ще ви каже, еми да, Даре, и ще ви каже къде ще го види. Значи, той участва в най-новия филм на своя даш, Педро Алмодовар, Странен начин на живот, жанр уестърн, който е включен в новата селекция на кинофестивала, който започва на 16 май. Любопитното е, че ще си партнира с Итан Хоук. Той там влиза в образа на фермер, а Хоук в образа на шериф. И те са двама приятели, които се срещат след 25 години и имат една биография, минали са така през това били са наемни убийци. Ще ви кажа само едно изречение, което казва Педро Алмодовар, което намеква за какво ще стане дума във филма. И то е това, за което става дума във всичките му филми. Той казва, че най-странният начин на живот, който човек може да води, е тогава, когато обърне гръб на своите желания. От тук нататък се подсетете какво ще се случва. Мен много предизвиква този интерес, този филм в мен. И така като каже, че жанра ще е коренно различно от това, което е правил Алмодовар до сега. Ми интересно ще звучи, смисъл, и да, той се хвърли в нещо съвсем различно, Алмодовар. Да го видим. Той според мен може да се справи с всичко. Така, изявени екшен герой, какъвто е Итан Хоук. Определено и много интересен се очертава фестивала. Казахме там и Скорсезе, казахме добре, и Диана, Ще гледаме Джони Деп. И Стаси. И Стаси. Сигурна съм, че Стаси ще ни пренесе така се едно. Ние сме били там, убедена съм в това. Незгоди парични, аз сега обаче ще кривна в едни други незгоди. Тогава ще гледаме на кафе ли? В едни други незгоди, а именно на една много красива дама, Марите Мара от Палм Бич, която е на 28 години, обаче нейният проблем, хора, е, че е много висока. 1,89. Да, тя казва, че там непрекъснато става обект на подмятания, на това как била прекалено висока, как толкова високи жени не могат да излъчват женственост. И също така, забележете, най-големият проблем е, че тя не може да си намери гаджет. Всичките били по-ниски. Затова... Дай, ще се уредиме, бе. Затова тя, между другото, моли да се махнат всичките тези, както каза тя, старовремски разбирания, че мъжът трябва да бъде по-висок от жената. Колеги, вие на какво мнение сте? Трябва ли да направим така, че зависимо от любовта? Кой колко е висок трябва да се обича?
Абе, не съм Джони, сигурен. Джони, Тео, не, хич не ме интересува колко са високи. Нали? Да, да, точно. Това е любов да и Ди Каприо. Да. Не, Ди Каприо не е нисък. Ди Каприо не е нисък. Добре. Ама, Де Ниро. Ал Пачино е най-малкият. Кой го интересува колко е висок? Ами ето, нея това я мъчи, защото казва, Дани, че не може да си има приятел. Абе, истинската любов въобще няма, това въобще не бива да бъде критерий, бе. Ама той е бил много нисък. Ма той е прекрасен, той я обгрижва, той е и така нататък. Да. Критерия, ако е истинска. Да, ма само да ви кажа, че аз като бях ученичка, бях най-високата в класа. Така. И всички ми се подиграваха. Аз го приемах. Жираф. Да, не точно се така ми жираф. Не да се казвали жираф. Искам да ви кажа, че това го приемах толкова лично. Прибирах се вкъщи, плачех, гледах телевизора и си избирах винаги най-високите водещи мъже, които ги даваха по телевизора, защото си мечтах, че ако един ден служение за тях, ще мога да нося спокойно токчета. До такава степен си бях комплексирала в ранна детска възраст, така че напълно я разбирам, че тя сега има такъв проблем. Ама то по принцип, не само като си висок, може да си дебел, може да носиш очила, може да си слаб. Абе, като си дебел, може да отслабнеш, Криси. Че дамата и едър кокъл вади от си. Като си дебел, може да отслабнеш, Криси. Някои не могат. Просто не искат и не полагат достатъчно усилия. Така че според мен, да, тя с любовта сериозни проблеми може би ще срещне, защото наистина, както споменах преди малко, ще си намерим. Едър кокала и не знам кой ще изтърпи да... Абе, и не е чак толкова, бе, 1,89. Не трябва да има никакви ограничения в любовта. Така е! Но просто хората имат предразсъдъци, заради това казвам. Еми, да спрат да имат предразсъдъци. Да се сборят двамата така. Христо Петков, чакаме след Маничко. Фърчащите хора, великолепни герои в днешния ден. Сега една реклама. Хайде!